За трети път в четири мача от подготвителния си лагер в Турция тимът на Дунав не отбеляза гол. Това се случи в срещата с третя в класирането на руската първа дивизия Криля Советов, завършила при нулево равенство. И двата отбора имаха шансове да се разпишат, но не ги използваха и не излучиха победител. Драконите от Русе не успяха да запишат втора поредна победа, след като преди броени дни надиграха Черноморец Одеса с 3 на 1. Преди това тимът, воден от Малино Рачев, допусна загуби с 0 на 1 от казахстанския Кайсар и Санкт-Пиотен от Австрия. Последната проверка за Дуна в Турция е насрочена за 3 февруари, когато съперник ще бъде друг отбор от второто ниво на руския футбол – Шинник.